Журист-председател професор Пламен Марков определи носителите на награди на театралния фестивал «Нова българска драма». След година прекъсване в дните от 11 до 15 май, публика и актьори отново съпреживяха магията, наречена театър, а журито поздрави организаторите за куража да продължат традицията в трудни за сценичното изкуство времена. Шуменският фестивал показа, че театърът го има в тези трудни времена, че е живо изкуство. Обобщи впечатленията си председателят на фестивалното жури професор Пламен Марков. Това, което аз мога да кажа, е, че в тези сложни времена, макар и редуциран, фестивалът е жив и аз приветствам ръководството на театъра с това, че не е абдикирал. Не е казал, ами то сега е много трудно, ами то сега няма как да стане. Но сега е трудно с публиката, то сега е трудно с театрите, които пътуват. Да, времената, в които живеем, са изключително трудни и те са трудни по различен начин от обичайните трудности, от които редовно се оплакваме, тъй като за много от проблемите нямаме решение. Нали? И така се надяваме обаче, че с така воля и добра енергия ще устоим на тази беда, на това бедствие. Така че просто това е най-общото ми впечатление, че такива неща са важни, защото те показват, че театъра е изкуство вечно, много отдавна създадено и така в някакъв смисъл има всички шансове да устои през времето, защото е последното живо изкуство. Тази причина и това бедствие при нас беше най-тежко, защото театъра е последното изкуство, което е живо. Хората общуват директно, нали, в пряк контакт. Нали, театъра е невъзможен, не мислим без публика. И по тази причина наистина, при нас наистина сложно. Тези или онези бизнеса им ще загази, ще имат проблеми финансови и така нататък. Ние сме длъжни да поддържаме тази щафета. Още веднъж ще кажа последното изкуство, което разчита на живо общуване между хората, между артистите на сцената и между артистите и публиката. И съзнавайки, че това ще бъде един редуциран вариант, въпреки това мисля, че ината да се продължи е полезен. Защото ние театралите сме неизтребими като хлебарките. Знаете, и по-голям катаклизъм да има, твърдят, че хлебарките ще останат. Защото сме заредени с важно усещане, че това, което правим, би могло да бъде за много хора много важно. Важен отдушник, важна мисия. И не само пандемията, и всичките технологически открития и технологическия свят, който живеем, още повече ни кара да вярваме, че театъра е едно убежище, един оазис, който вероятно също ще се променя в някаква форма, но най-важното непременно трябва да остане. Така че по-скоро това е принципиалната победа. Такова бедствие не е, се е случвало. Даже до февруари 45-та година в Германия театрите са функционирали. И в Съветския съюз са функционирали, и в Великобритания. Значи има бомбардировки, има разрушения, има много жертви, но всички тези режими, доста диктаторски, са решавали, че е важно да има истинско театрално изкуство. Така че от тази гледна точка това, което ни съпътства, е някакси необичайно за нас и всяко едно действие по отношение на това да оцелеем, да устискаме, да продължаваме да контактуваме със своята публика и да вярваме, че това, което правим е съществено, е нещо, което предизвиква само моето уважение и по тази причина за тук. Макар и редуцирана, селекцията на спектакли в програмата на фестивала представя различна по вид драматургия, посочи изтъкнатият театровед професор Камелия Николова. Въпреки, че селекцията е минимализирана, че много спектакли, които, тъй като изданието събира две години, миналогодишната селекция и селекцията за тази година, поради ситуацията много от спектаклите практически вече не съществуват, не са успели да дойдат. Но дори в тази постгъстена, да я нарека, селекция, ние виждаме
че е направен опит да се покажат представления върху различни видове драматургия, което аз особено оценя в програмата. Направен е опит да се покаже съвременна българска класика, каквато е пиесата на Маргарит Минков, въведение в тяхната картина. Направен е опит да се покаже съвременна българска драма. Има два спектакъла върху съвременна българска драма. И е направен опит да се покаже, най-общо казано, една трета посока в съвременното драматургично писане. Това са така наречените перформанси или перформативна драматургия, което също видяхме, както и адаптации на литературни произведения. Тоест, макар и в една постгъстена програма, са показани различните видове драматургично писане, върху които днешния български театър пред последните два сезона е направил своите спектакли. Те точно са попаднали на мястото си, т.е. точно в програмата на този фестивал. И второто важно нещо, това касае втората част на фестивала. Това е вече новата българска драматургия, т.е. конкурса за съвременна българска пиеса, която, както знаете, също съчетава миналогодишната и тази годишния, миналогодишния и тази годишния подбор, в който селекционерката Ина Божидарова също е направила един много интересен подбор върху текстовете, които видяхме, които показват както интересните неща, които се случват в българското драматургично писане днес, така бих казала и неговите, ако не проблеми, то поне въпроси. Така че има върху какво да се мисли, върху какво да се разсъждава и най-важното да се направи някакъв профил, макар и скромен, макар и постгъстен, на драматургично писане, такова каквото то е в момента. Така че мисля, че фестивалът продължава със своята мисия и да се изпълнява своята роля, което безспорно е качество, а не само неговото случване. Към общите тенденции, породени не само от пандемията и последвалата криза, сценографът Светослав Кокалов отбеляза още една. Тенденцията, която последните години се очертава, водена от една страна от драматургията, от предлаганата драматургия в общите репертуарни планове, или как да го наречем, на театрите в страната, а от друга страна все по-намаляващите бюджети за визия по отношение на декор, сценография, костюми, реквизити, цялата материална среда, която присъства на сцената, за да създаде атмосферата, нужна за един спектакъл. В това отношение поздравявам трупите, които са положили неимоверни усилия да съхранят стандарта на българската сценография в това отношение, да положат усилия да дойдат до тук, да участват в фестивала. Бих се радвал тези тежки времена да отминат, както всички вие предполагам, и да обърнем внимание и материално на тази страна на един спектакъл в една обстановка на все по-силна, тая загубена кауза, разбира се, конкуренция с телевизионните формати и въобще общото дръпване на публиката, защото това не става без пари. Трябва тези оръжия да се ползват, визията да се ползва в тази конкурентна борба. Музиката също е назад като бюджетно перо в спектаклите и всички подходили с внимание към аудиосредата заслужават адмирации, посочи композиторът Калин Николов. Според мен музиката доста отдавна вече не се брои като перо за бюджет, тъй като от много години, за жал, се плаща само хонорар на композитора, т.е. въобще няма бюджет за създаване на музика. Така че, да, музиката много преди сценографията е
потънала в забвение. Но хубаво, че все пак ето гледаме представления, в които музиката е много добра. Подходено е с великолепно внимание към нея и въобще не е подредена там, където е финансово, спрямо другите участници в представлението, което ме радва. Надявам се в някакъв момент финансовата част да се промени, но никой не знае кога и как. И така. Шуменският театрален фестивал е уникален и трябва да се подкрепя изключително много, подчерта актьорът Михаил Мутафов от състава на журито. Защото една пиеса да излезе от тук стойностна, това е много за сегашния момент. Ви знаете, виждате колко агресивна е политиката, културната политика на всяка държава, особено на големите държави. Как чрез културата тя воюва. Тя воюва за своите каузи, както се воюват с оръжие. И затова е такива, не знам как да е нарека тази инициатива, патриотарска или каква, тя заслужава уважение и трябва да се подкрепи. Тази година Шумен е единственият град, който проведе своят театрален фестивал. Според директора на Нова българска драма и на Шуменския драматично-куклен театър Васил Друмев, Димитър Димитров, за това е нужен възрожденски дух. А наградите далеч не са най-важните. Защото чрез този фестивал всички участници участват в състезанието за театър, да го има театър. Това е смисъла и същността на това, което правим. За това го направихме този фестивал. За да покажем не само на театралите в град Шумен и не въобще, а и на останалите колеги, може би някак си да им вдъхнем, да им предадем от своя възрожденски дух. Да не се страхуват да направят, има толкова хубави събития, фестивала във Враца, фестивала в Търговище и така нататък. Всичките отидоха назад. Просто да им покажем, че не трябва да се страхуват, макар и в по-малки мащаби, макар и по-скромно, да направят тези театрални събития. Пак казвам, това е състезание за театър, да го има театър.